я сам добре. Гуси мют, нема! Чуле! Добре. Идвам! Има медкит, има медкит, ето. Да. Това беше сега. Не мога разбира, Алекс, като съм на мал кръв, нали, тъй като съм на 74 примерно, като ми казват за какво ще хабиш цял медкит. Като да, имаш много нали? Медкит, за какво да ни хабиш? То точно ще ти потрябва. Ми, много ясно. Оля, нещо, дали е друг нагоре в базата, да я запера. О, да, да. Ема, той нали долу умря, горе май нищо няма. Лънч пад да няма. А, скъсно, мога да го едитна. А, аз строих горе, да. Аз се построих да го заключа, но... Да, не, нищо не. Дай да се ходим от тука. За ся перфектна игра. Аз много добре го тунках с арбалета. Аз у него с снайпера, само бам углата. Нос, не нос, квикскоп. Само зад нас, ако отилте тар си идват на тук, да ни посрещнат в гръб. Ама тук има хора. Има ли? Долу ни са. Добре съм. Не знам, ама ги чувам. Някакси в повече ми дойдоха стъпките. Спри! Няма, ама. Ого! Не, аз то думам се, май. Той е хубавото на арбалета, че е много тих. Ема, като се заби до тебе, се чува. Е, малко е няма. Ще си аз, ще. Не го ли чу ти? Давай, май по-тихо от такос от снайпер. Е, ся. Е, той е плюс. Дали играят в футбол, е? Те ще да чуй гола. О! Ти малко тя беше. Не бе, чувам, че са долу. Чест! Алекс лети си, а? Не. Ахмед Стив. Ахмед Стрелеца. Як мало ариде, мързи ме. Кар, нали? Дай да взема той, аз ги събирам. Аз няма да взем ти. Кое да махна? Биг шилдовете или... Или меткита? Биг шилдовете. Ама е хубаво, е. Меткитата са ни по-полезни. Ти какво имаш от тебе? Какво имаш? Си не имам кой две дълги помпи, снайпер и арбалет. Още всичко ми е заето. Ой, за кого са ти и снайпер и арбалет? Вземи поне нещо за кръв, взема да те стрелят. Мене мога ме убият, сам да останеш. Какъв е смисъл? Две помпи и два снайпера. Не знам, аз те игра не мога. Никъде да се променям. Ема, стреляш ли с снайпера? Е да, ако е много далече, ми трябва с снайпера, ако е някъде... Телец... Е, на бедно ще го целя със арбалет. Ми, добре. Ули, ай ходим. Не бах тъпото място е кръгата. Аз бях да проверя кой мога. Аз ще изчакам. Не са хуй. Взя да го убият. Карам го. Бах ти крива се. Не дей, ще ни чуят, че сме откъде, не дей. Ай сега хуй на към там. Изчакай, идвам. Его е, бе. Изчакай. Чакай. Той спре. Той ще са... Бас! Газ! Няма въобще да го чакам.
Ого, че и снайпва. Явно сега ми не ушло Ама той не снайпера. снайпва по нас. Той снайпва някой друг. Еми, ме ми сега ще го снайпна от заре с помпата. Или не, ще го изчакали с арбалетчето, тихо малко. Разбрама. Заобгради се, заобгради се. Големи шутове? О, ти пък ги отпегам. Ми казах ти. Няма тук един медкит. Аз ми не имам два медкита. Ако искаш тук да си направим мини базичка. Ема, ето и да го направим поне. Ето ги! 198 на планината. И те си правят база, виж. 202 да е виж на планината. Те са се хилват. Ко ще ги правим? И ги оставям ко. Аз тук барикадирам да не мога да се влиза. Трябваш да махнеш едно от нещата ти, бе. Трябваш да ги денеш тези. Те там ли ще сидят, бе? Стрелят ни! Охо! Стига толкс. Няма стига РПГ-то пристига. Аз правя спокойно. Ули долу. Построил си малко, строил си малко. О! Кой е стрелял то се? Той стреля някой, бе! Стреля приятеля си! И стреля го зад нас. Не. Те са двамата там, аз ги виждам. Да не ни хетч. Охо, от бурята ли бе? Хайде. Не бе, минавам бурята. Ули за малко. Стой. Спри, що? Ще паднеш. Какво направиха? Ако искаш да отим към кръга, бързо. Чакай. Мале, къде ми оптиката? Колко строят, ако знаеш. Няма оптика. Каква оптика, бе? А, появи са. О, сте, те работа не остане, да отим да слезем додолу. Еми... Има RPG-та, има RPG-та. А, Мария, къде додолу, бе? Ние сме наобратно. А, добре. Ама да не ни убиват. Има един за тета с малката барака. Ето де. Yes, way! Да те фанна, да те щупя. Скар, искаш ли го? Еми, ако може. Ела ти намери, бе, тук няма ли някакво да стоя там? Медкит имаш ли? Медкит. Имам. Дайден. Тук някъде ще отвам. Тя не трябва да тръгваме. Знам сте. Имаме време. Ще отвам имах ли ти? Нямаме. Бързо. Та сби по много. Ама е бавна. Отде знаеш? Хайде. Да ходим. Познавам играта. Еми ти му я познаеш, аз съм на 999 дърво. Аз съм на 999 дърво, 883 тук. По-добре, айде да ходим. Е, наистина е бавно. Е, мас пък къде я знам. Ули, вляво от нас. Я да му каем. Я да му помогнем. Опа, или на тос. Дяме да си направим някаква преграда.
Колко бърт, това съм бъде и точме спагети. Гуси, моля те, ми отни са чува се ехо, супер гадно е. Стреляца, стреляца, с бърст. Не знах му газа. Аз го целях, 60. Бързо! Искаш ли? Хайде! Не. Що? Не, опа, сте... паднах, лагна ми, лагна ми, лагна ми, кво да направя? То се хипер бърна фак. Я имам цяла минута с найт ми. Ляво! Виж ги къде са горе, бе! Аз бой? Как не ги убихме, бе! Чакай, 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 чакай! Бой! Че съм мърда, бе! Как, бе, човек? Абе, ай, спри, бе! Си! Доле, мангиш! Остей ги, остей ги, те са стрелят, остей ги! Да слизаме в крака, докато са стрелят, бързо! Не, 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 имам 30 кусур секунди. Не съм болен. Я чакай. Не. Дяне, като станат и 30 и те с отляво ще тръгнат надолу. Именно. Ами те там тръгват. Значи ги подпукам я с теб. Я, оля там е кнопнат. Да го убия ли? Убием. Умри, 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 умри. Добре, бе, пръснахме го. Ето ги. А, да, тръгвам. На къщата. Да, тръгвам. Не сам. Не, не, те ще ни убият. Даниел храста, провери. Оцелен! Ракета! Давай, RPG! Ох, толкова трябва съм оцелен. Че и меткит нямам. Аз имам. Да дойда ли при тебе? Ако можеш. Дай един. Ето. Ето, долу ти го оставя. Пазима. Стрелят ни. По-скоро те са стрелят. Стрелят са бързо. Не, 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 няма се. Ще останат на полето, да сме ми. Да, не, колко човек ви остат? Мокни. Петима сме. Абе, как ни го убиваме, че? Зелен. За предградята, момче! За предградята! Влизам и въкъртя! Всички тука! Покъв си пак главата! Стреля си RPG! Ела нагоре! Ей тука правя пот! Ей тука стълби 3, 2, 1! Тя не е другия, къде е бе? Ясно да не ни ръшват. Ама та върти джиан, не. Тръгна на дясно! Че тръгваш ли, бе, мамите ти? Ага. Ули! Спокойно! Пъзи са, пъзи са, да не дойде при нас! Тя не, тръгва! Тръгва! Ще не уби! Един не стана, един не стана, ще трябва да уби. Оу, летко е! Нека ти е мръс. Кой имаш, аз имам 5. И аз имам 4. Добре.